Заболяването е най-разпространено сред малцинствените групи, пенсионерите и безработните. Това се обяснява с лошите битови условия, стресът, непълноценното хранене, злоупотребата с алкохол или липсата на финансови средства. Туберкулоза обаче може да бъде открита и във всички останали социални групи. Причините са много. Освен самия причинител на заболяването е бактерията. Освен инфекциозният причинител, имаме и социални причини. Т.е. бедността, стреса, който няма начин да го избегнем, лошото хранене, нередовното хранене. Това води до смущение в имунитета. Лошото на туберкулозата е, че в самото начало протича почти безсимптомно или пък симптомите са нехарактерни за такова тежко заболяване. Продължава седмици, месеци с общи симптоми, като отпадналост, обилни изпотявания, особено в следобедните часове, загуба на тегло. Температурата не е висока, до около 37,1, 37,2. Това така кара болните да търсят вече в по-късен етап помощ. Вече на по-късен етап се появява кръвохарченето. Кашлицата, пропуснах да спомена, е симптом, който присъства почти през целия период на заболяването. Затова важно е при появата на продължителна кашлица или всички останали симптоми, макар и не толкова сериозни, да се потърси лекарска помощ и да бъдат направени нужните изследвания. Тук насетне се насочват към пулмолог или към нашия диспансер за правене на кожна проба МАНТО, снимка и най-важното, което ни е диагностичния алгоритъм, което трябва, за да установим има ли туберкулоза, това е изследването на храчка. В много голяма част от случаите заболяването е лечимо. Провежда се 6-месечно лечение с комбинирана антибиотична терапия, което не бива да се прекъсва. Провеждаме и при нас така наречената химиопрофилактика. Всички пациенти, които са съмнителни за туберкулоза, т.е. били са в контакт с болен от туберкулоза, болни, които имат ХИВ. За нашия регион това са малко. Те трябва да минат да се направи една кожна проба МАНТО. При положителните се направи снимка, дава се храчка и ако има положителен резултат от храчката, това ни поставя диагнозата. Във връзка с Световния ден за борба с туберкулоза, който е на 24 март, смятам да направим анкети за риск от туберкулоза на всички пациенти, които в момента се намират в отделението, а също така и на пациентите в отделението по психиатрия и по гастроентерология, където са рискови болни, имунокомпрометирани, те са рискови за туберкулоза. Освен това, вече раздадох рекламни материали на колегите от доболничната помощ, на пулмофтизиатри и на общопрактикуващи лекари.